Наред с липсата на инженери, традиционно се търсят работници в туристическият бранш и служители за производството. Целта на днешната борса беше да се даде възможност за реализация на безработни до 29 годишна възраст. Именно тази група е една от най-уязвимите, сочат данните на бюрата по труда. Днес възможност за работа предложиха над 20 фирми от региона. Днес търсим кадри с опит, които имат били са оператори в мебелни фабрики, други, които им, можем да кажем, че са майстори, нали, имат дълъг опит и стаж в мебелна фирма. Също така имаме подходящи позиции за хора, които за първ път имат желание да се обучават в този бранш, тъй като предлагаме програми за обучение и можем да им помогнем да се научат и да се развият. По време на борсата, работодатели и търсещи реализация имаха възможност за директен контакт на евентуален подбор и назначаване на работа на момента. В момента набираме работници в производство, нашия завод се разширява и имаме нужда от колеги, които да ни помагат за нашето развитие. Търсим също механици, складови служители, логистици, инженери качество и началник смени. Интересът от страна на младите русенци към търсенето на нови възможности за работа беше голям. Някои от тях обясниха какво очакват от бъдещите си работодатели. Очакванията са най-вече коректни. Нормални условия на труд, нормално работно време, нормално заплащане най-вече. И са други очаквания, какви може да имаме. Самолет няма да време, който може. Освен младежите, да потърсят работа дойдоха и хора, които имат опит, но искат нова реализация. Имам квалификация машинен инженер. Работил съм учител по практика, все петил по РСМ. Това е. Сега работим друга работа, не свойствена, защото нямам специалността работа и това е. Подобни борси се организират два пъти годишно от бюрата по труда, а целта е да се дава възможност за намиране на работа от страна на най-уязвимите групи. В тях попадат както младежите до 29 години, така и хора над 50 годишна възраст.